Ние сме едно тяло. Христовото тяло е глобално. То не е една църква или служение. Всички сме един общ екип. Не бива да сме отделни отбори. Дяволът знае, че разделени сме по-слаби. Ако църквите са разделени и се гледат с недоверие, говорят зле една за друга и мислят, че само те са прави, това е разделение. Това не е единство. Бог пак може да действа. Дори преди съживлението, когато силата му бе рядкост, той пак действаше. Хората пак се спасяваха. Той може да действа, но не напълно без единство. Да се борим помежду си е да се нараняваме. Трябва да се укрепваме и да се изправяме взаимно. Когато някой куца от силна атака на дявола, защото Бог го използва мощно, трябва да го подкрепим. Но в Христовото тяло често вместо това помагаме на дявола да сломи човека. Точно обратното, Бог не одобрява това. Не можем да го скрием от Бога. Това е сериозен въпрос. Можем да сме егоцентрични, всичко да ни върви добре и да правим хубави неща в личния си живот. Но ако потискаме другите, това противоречи на доброто, което вършим. Бог не се интересува колко души са ти казали молитвата на грешника. Той се интересува какво правиш в Христовото тяло и дали помагаш на останалите, а не ги нараняваш. И как вземаш мястото си не индивидуално, а като част от Христовото тяло. Това не е индивидуално християнство. Ние сме част от Христовото тяло. Ние сме част от Божието царство. Ние сме войни заедно в Божията армия.